има много проявления на руската тема. Владислава Пеева, колежката от Медиапул. Какво се оказа, Владислава, че има газ? Сега, това, което направи Булгаргаз по време на служебното правителство и новата шефка, е, че обявиха търг, който, какво казвате, че е така полупрозрачен, нали? Има някакъв напредък. Ами да, в сравнение с предишните търгове при предишните ръководства на Булгаргаз, сегашният търг, един от поредицата търгове, който беше обявен вчера. Само да поправите надписа, Владислава Пея. Да, така. Може да претендира за някаква прозрачност, защото поне разбрахме кои ще са фирмите, които ще доставят газ през ноември, за разлика от предишни търгове, които нито бяха обявявани, нито беше ясно кой ги печели, което даваше повод на Делян Добрев от ГЕРБ да размахва едни фактури с фирми, нали, да се създава впечатлението. То всъщност беше абсолютно правилно това впечатление, че по непрозрачен начин се сключват договорите, включително такива, нали, с привикани търговци в кабинета. Така че да, имаме някакъв напредък по отношение на прозрачността, дотолкова доколкото знаем кои са доставчиците, нали, извън азерския доставчик за следващия месец. Но нали, ясна стана и цената, защото днес беше обявено поевтиняването. Но всъщност ние все още нямаме информация кои са били останалите кандидати. Не можем да знаем дали сред тях е имало производители. Твърди се, че това са най-атрактивните цени, които са били предложени, но наистина ние не знаем кои са останалите кандидати. Да, да, от Булгаргаз. Ние няма как да знаем. Сега обяснението им е, че са подписали споразумение за конфиденциалност с част от участниците в тази процедура, но предстои да се види какви са и следващите търгове, резултатите от следващите търгове за декември, за 2023-та, за втечнен газ, включително за така наречения тръбен газ за следващите 14 месеца. Много интересно. Ето цените. Ние преди време, когато говорихме с Сашо Дончев в това студио, и беше първоначалната паника, нали, колаци палят слама, газ няма. Той каза, има в изобилие газ и естествено, когато има конкуренция, цените ще падат. Ето какво става днес на TTF. Това са всъщност за последните 3 месеца. 164, сега е 154. Какво всъщност става? Защо е това поевтиняване? Защото България най-сетне влиза в схемата на нормална търговия, а не на дългосрочни договори. Всъщност, борсата, нидерландската TTF, от поне от 2 години и половина, откакто бе преподписан договора с Газпром, е важен фактор в ценообразуването за българския пазар. Но тя сега стана още по-видима, точно заради спирането на газовите доставки и заради това, че... Да, от Русия. И заради това, че всъщност и в сега обявяваните търгове, TTF е посочена като референтна. Тоест от кандидатите в търговете се изисква да дадат отстъпка от TTF цената, която е постигната за съответния месец, за който се провеждат търговете. Тоест тя цената не е фиксирана, тя пак зависи от борсата и всъщност е отстъпка надолу, като търсената отстъпка беше в различните търгове между 30 и 40 евро надолу под цената на TTF. Каква е постигната? Всъщност ние можем да гадаеме отчасти от ценовото предложение, което беше внесено днес, но там трябва да отбележим присъствието на всички количества азерски газ, които от 1 октомври влизат през газовата връзка Комотини – Стара Загора. Тоест, наистина, гласността е само половинчата. Сега ясно ли е защо в крайна сметка Радев и неговото служебно правителство отказаха тези 6 танкера? Ами това, което те твърдят и е, нали, така валидираната версия, е, че не е имало слотове за регазификация на втечнения газ, което е вярно. Експерти твърдят, че е можело да бъдат осигурени слотове. Вероятно има и някаква друга договорка, очакване или пък просто са имали някакъв нюх, че
цените на борсите ще паднат, което е факт, защото Европа като цяло действително се освободи през последните месеци в голяма степен от бремето на зависимостта си от руския газ. И вече има много сериозно разместване на пластовете и на европейския газов пазар, който, както казахме, е важен за нашето ценообразуване. И фактически голяма част от поевтиняването сега се дължи и на спада на европейските борси, не само не само на азерския газ. Така че сега от Продължаваме промяната твърдяха, че надали в тези търгове ще бъдат постигнати по-добри условия от тази на 6-те отказани танкера, но ние така или иначе не знаем какви бяха ценовите условия на тези 6 танкера, което естествено позволява... Както сега не се знае и каква е цената на търга, защото... Това, което предлага Булгаргаз, е микс от азерски... Абсолютно, да, така е. Така е. И всъщност това отваря едно широко поле за спекулации от страна на политически сили, лобита в една или друга полза, дали ще ни обяснява някой как руския газ е най-евтиния газ. Оказва се, че всъщност не е това вярно. Не е толкова вярно. Кой е сега най-важният въпрос, защото добрата новина, която беше казана днес и от председателя на енергийния регулатор, е, че са пълни, макар и българския Чирен да не е пълен, но газовите хранилища са пълни в Европа, което явно натиска TTF борсата. Но кое е сега най-важното от тук нататък през зимата? Да се България да търси дългосрочни договори с производители, с търговци, с които имат слотове на Ревитуса. Какво трябва да гледаме? Ами, то е наистина един такъв гъвкав механизъм, който трябва да се предложи. Осигуряване на краткосрочните доставки за следващите 2 месеца, което, нали, за ноември стана ясно, че е факт. Договаряне за следващата година и, нали, има един търг за 10 години. Значи тук наистина е много важно да се види какъв ще е микса от договори доставчици, защото, например, за 10 годишния ние имаме това, което са обявили от Булгаргаз, имаме за 1 милиард кубични метра, което ни е резервирания капацитет на бъдещия терминал в Александрополис. И е важно да се види дали тези 1 милиард кубични метра ще са само с един производител, каквато е идеята на, нали, на Булгаргаз, за да се търсят по-ниски цени, или това ще е разпределено между няколко производителя, за да се търси някаква по-гъвкава цена и миксиране. За 10 годишния по-скоро се търсят производители, защото това е едно по-дългосрочно планиране и там включително могат да се включат бъдещи проекти, а такива, които все още не са в експлоатация. Говоря за проекти за изграждане на терминали за втечняване на газ, включително Германия, в САЩ. Сега ще пусне едва. А защо България да не произвежда газ? Прословутия мораториум. Това може ли да бъде взето като решение сега от предстоящото Народно събрание? Би могло, но това, което виждам аз към момента е, че надали ще бъде постигнат такъв консенсус, защото Борисов, който наложи този мораториум след множеството протести, така с половин уста на една пресконференция отвори думата и каза ми, ние си имаме газ, що пък да не е преосмислен позиция, технологиите са напреднали, което е факт. Но Продължаваме промяната, с които в момента има някакъв паритет, нали, в бъдещия парламент, категорично се обявиха против, което за мен е много странна позиция, нали, от страна на партия, която само за руснаците, говорим за независимо, защото добивайки собствен газ, произвеждайки го тук, ти наистина си независим, ти намаляваш цената, не се налага да търсиш маршрути, да резервираш капацитети. Както румънците. Да. И въпреки това те казват не. Дали е от незнание или от корист? Ами, не знам дали от незнание корист или по-скоро един такъв популизъм, понеже цялото това нещо се развиваше в една предизборна кампания. Всички знаем... Но това започна от годините на спонсорирането от Газпром протести. Да, така е, така е, но все още го има този страх. Аз го срещам включително у мои приятели, които са от този край. Нали, веднага това клише, житницата на България, Добруджа, ще бъде отрова. Където са се добивали и се добива природен газ, прочее. Да, ние по същата технология. Дори по-опасни са били. Еми,
Може и така да се каже. Да, там е ключово и по един проект, който дълги години беше блокиран на овъргаз за добив по конвенционален начин, включително.